И какво става, гайс? Аз съм Максим Василев Николов. Като вече на вас брат. Spin, swing and circus bling! Безплатно нещо от тук. От един сайт. Значи, влизате в това нещо тук. Отивате на настройки. Цъкате първо, не първото, не второто, а третото. Слизате ето тук, идвате. И ставате старт. Цъкате това старт. Значи първото е А. Второто е Б. Второто е Ц. Третото е Ц. Второто е ББ. И това е. Съм тук 900. Аз мога да ви кажа на нещо. Провалете се на един въпрос, защото може да ви сканна едно нещо. Например, ето. Кой? Оп. Ето ще ги получи, това не ми дава в момента. Но може да направите така. Отивате на това. Пак. Опа. Ето, например, така мога да дадете грешно. Б. Ц. Например, казвате Б. А. И с това. Еп. Сега стига само до 800. Нали? Само 800, нали? Да, само до 800. Play. Да, това така мога да ви дадат. Само трябва да стигнете за 900. А, Б, Ц, Б, значи А, Б, Ц, 2 Ц-та и 2 Б-та.